Нека малко да намалим напрежението. Уважаем господин Димитров, в преходните и заключителните разпоредби ще бъде гласувано и се надявам, че вашата парламентарна група ще го подкрепи. И там от 1,2 ще стане на 1,35 коефициентът за преизчисляване на пенсиите. Така че не дейте да казвате неща, които те първо ще се случат и предстоят. Що се отнася до нашето гласуване за 120 лева? Естествено, че ще го подкрепим. Има ли в момента някой в тази зала или извън нея, който да не е убеден, че българските пенсионери едва свързват двата края? Няма такъв. Освен това, в целият Европейски съюз мерките са целеви и временни. Когато ние тръгнахме да правим актуализацията на бюджета, не беше ли идеята да се актуализира бюджета, защото идва тежка COVID-криза, евентуално мигрантска криза и има тежка ситуация вътре в страната. Това беше смисълът на актуализацията на бюджета. И какво лошо се случи днес в залата? И съжалявам, господин министър, но някой да казва, че е магиосник и е намерил 2 милиарда, не дейте по този начин да говорите в българския парламент. Освен това, всички сме убедени, че има възможности за много повече пари от тези 2 милиарда. И не е смисъла сега в залата да ги коментираме всичките тези неща, но вие сте човека, който най-добре го знаете това нещо. И мисля, че парламента направи добра крачка напред. Веднъж да има помощ към българските пенсионери, която е толкова необходима, и втори път, надявам се, след малко да има точно това преизчисляване, което е необходимо. Парите, вие знаете, че ги има. И затова не са взаимно изключващи се, защото едното е 3 месеца помощи във връзка с предстоящата зима и COVID-кризата, а другото е една по-постоянна мярка, която е необходима и която БСП се бори в продължение на години това да се случи. И се радваме, че днес това стана. Така че благодаря ви, колеги, че направихме тази крачка напред.